Отново пожар на пристанището в Бейрут все още не е установена причината за възникването му. По предварителна информация от ливанските воени се е запалил склад за гуми, който може да съдържа бидон и бидони с масло. На хората от района на пожара е наредено да се евакуират. Ръководителят на Червения кръст в Ливан коментира, че няма опасност от експлозия в резултат на огнената стихия и потвърди, че няма пострадали хора, въпреки че няколко души са били обгазени. Припомняме ви, че на 4 август две експлозии възникнаха на пристанището в Бейрут. Тогава около 190 души загинаха, близо 300 000 останаха без дом в резултат на изключително мощната втора експлозия. Трагедията беше причинена от голяма пратка амониев нитрат, която е била складирана в пристанището без да се спазват мерките за сигурност.